Така, здравейте, дами и господа, това е епизод номер 3, който сме направили ние с Уидо. Ето го, Идо. Здравейте! В първия епизод, ако не се лъжа, ние обещахме, че ще ви покажем нашата крепост. И това е тя, погледната отгоре. Защитена е от всякъде с уръдия и бойници. Ето вижте. Как се е получило. Тук са уръдията. Тествани са всички. И това тук са бойниците. Елата ви демонстрираме едно уръдие. Ето тук. Там бях сложил мишка за съпнявам с пушката, но се оказа, че ще използвам уръдие. Ето вижте. О. И, приятелю, трябва още повече. При всяко оръдие има съндък с динамит по 64. Това е готово за бой. Нека зрителите да стрелям. Да, ето вижте сега. Би трябва да оцеля. Колко е точен. Направо... добре, този път оцели. Да, мисля. Но да видим къде е паднал. Никой ще ти стой там да видим. Давай. Тук има май. Отдясно. Готов? Така, това е последен опит, дами и господа. В тази серия. И да, той пада малко по-напред. И това е къщата, т.е. една от къщите на Knight 11. Ще я разгледаме, дори може и в този епизод, тя е много малка. Мен лично много не ми хареса сравнение с къщите, които сме правили. По-скоро това е нейния изолатор. Направи го, за да не ни пречи докато снимаме. И не само докато снимаме. Тук ни откраднала идеята и то жестоко. И Уидо, ти ли направи тази табела? Т.е. тази мишена? Да, помолим. Тук има нещо като джакузи. Направено от мен. Басейн. Да. Макар че ми изглежда повече на джакузи. Аз го направих, беше по план джакузи, но не знам на какво се получи накрая. Викаш и ти не знаеш. Изкушавам се да гръмна този динамит. Айде, стърпи се, след епизода ще го гърмиш, колко си искаш, дори ще ти помогна аз. Нека да не сме садисти. Добре, айде, няма този път. Както виждате, навсякъде има побойници и уръдия. Добре, тук е нашето село, където махнахме селяните. Тоест, ние не сме слагали. Тук има два кладенеца. Тук е единия и ето там е другия. Значи приличат на кладеници. Приличат. Тук нещо си чупил и го няма едната. Да, опитах се да убия. Нещо ми заби. Добре, аз го оправих. Ще се ядосам и ще чупа вратата. Добре, значи ние сме с, както споменахме вече в епизодите, с Texture Pack Assassin's Creed. Това тук е нашата машина за Obsidian. Ние направихме тази къща собственоръчно с този Obsidian. Ето, погледнете как работи. Заставате тук. Само да споменем, гледахме го някъде в интернет. Много благодарим на човека, измислил я, защото без него тази къща щеше да е от камък и лесно пробиваема. Погледнете. Дърпате тази ръчка и лавата потича. Слива се с водата, но червения камък му пречи да застане на земята. Ако имате търпение, стават две купчета. Да, и после там, чакай да покажа на зрителите, тук има диамантени кирки, тук сме забравили една, диамантени кирки и червен камък. Тук има също така диамантени кирки и пръчки и диаманти, за да си ги направите. И крафтинг тейбъл. Добре, значи това тук е машина за Obsidian, както вече казахме. Тук това... нещо ми е затвори под носа. Тук има храна за спешни случаи.
Тук може би ще сложим още един съндък. Още е в процес на работа с златни ябълки и с още такива. Ще се борим с осветлението на най-горния етаж. Така, това беше вратата за изхода. Така, тук е нашата кухня с каминка, естествено. И много добре се получи, според нас. Ето това е направено. Това е моята кухничка. Още се чудиме дали този огън да го оставим тук. Нещо като печка, като котло, нали? Аз още не знам. Ще го решим. Че си изгорих бръдвата. Дами и господа, това просто е простотия на простотиите. Така. Това нещо, което сме като момиче, е братът на Уидо. Както виждате, сме се точно като момиче. Да, аз исках дракон, нашите ми дадоха брат. Не беше ли такова... аз исках компютър. Да, подробности. Забравя да покажеш спалнята, бе. Показах я вече. Добре. Добре, това е другата спалня на втория етаж. Това са 3 легла. Не знам защо ги направихме. Решихме 3. Просто така. Ето пак се обажда това момиченце. Тук е изхода към втория етаж на нашето укрепление. Тук се качвате към бойниците. Видо как му плаши. Така, друго. Да, и тук забравих да зали. Това тук е нещо за всекидневието. Кирка, лопата, мотика, тъпата жълта вълна на Уидо. Тук е една печка с 64 пръстени каменни въглища. Тук е крафтинг тейбъл и чародейска маса. Ще те банна направо вече. Аз ще се дебанна. Така. Тук е за пушки, по-скоро за лъкове, както пише. Но това са си пушки от текстчер пака. Стрели, по 64 стека. И тук има брони. Така сме ги наредили нарочно. Тук има брадви и мечове. Така. Друго от този етаж, забравих най-важното. Нашият балкон с тронове на двамата ни. Това е моя, с истинските ни имена. Да, ето. Целите са от злато. Решихме от злато, а не от диаманти. И това е на Уидо. Да показват нашето могъщество. Така се каже. Да. Тук това е селото, погледнато по-отгоре. Какво прави тази кокошка при прасето? Извинявай, аз без да исках я сложих. Добре, от тук нищо не остана. Покрива, бе. Сега покрива. И... Добре, тук покрива. Борим се все още с светлината. Ако имате идеи, ги споделяйте. Ще са ни от полза. Нещо ми се бъгне, не мога да убия този скелет. Да, на мен показва, че си още в крепостта. Ако искаш, паузирай и се оправи. Рестарт. Добре, така. Тук мисля да свършим с този епизод. В следващите епизоди ще разгледаме Мол, Майнкрафт, нашето кино. Това ще се случи в 4-ти епизод, а в 5-ти епизод нашата Battle Arena и нашата Snow Battle Arena. Да, ще има няколко епизода за всяка. Да, искаме да отбележим, че Snow Battle Areната не сме взели идеята от никъде, ако се чудите. Ние първо я бяхме направили и после видяхме с Уидо
на GM Gamecast. Не, на Minecraft.